Здравейте, приятели, и добре дошли на канала Звездно Таро. Много се радвам, че отново сте тук, че отново сме заедно. Темата на днешния прочит ще бъде: какви хубави събития ви предстоят в живота в следващите 30 дни. Напомням, че прочитите в този канал са от общ характер. Могат да отговарят за вас, а могат и да не отговарят, така че си вземете само това, което ви резонира на вас и на вашата енергия. Подготвила съм ви два избора за днешния прочит. Ето това е избор номер 1 и ето това е избор номер 2. Започваме с избор номер 1. Всички, които си избрахте ето тези карти. Да видим сега за всички, които са избрали избор номер 1. Да видим за вас какви хубави събития предстоят в живота ви в следващите 30 дни. За избор номер 1, какви хубави събития предстоят във вашия живот в следващите 30 дни. Добре, да видим. Така, първото нещо, което забелязвам като хубаво събитие, което предстои във вашия живот, е, че вие в момента учите урок, свързан с себестойността. Вие в момента учите урок да цените себе си повече, да се харесвате, да се уважавате, да се обичате, да се цените такива каквито сте. Така че вие в момента сте в период на учене на този урок, колко е важно човек да цени и да обича себе си. Имаме императрицата тук, особено при дамите, пък и при мъжете, предстои свързване повече с женската енергия. Да влезете в тази енергия на императрицата и това е ваш урок, който учите в момента. В следващите 30 дни ви предстои вие да се обърнете повече към себе си. Тук с четворка на чашите и с императрицата, това, което се вижда, е, че вие ще се научите да се грижите за себе си, да се грижите на едно дълбоко емоционално ниво. Императрицата представлява изобилие и креативност, докато четворка чаши представлява една интроспекция, която трябва да си направите. Тоест, вие ще си направите една интроспекция във връзка с това какво в живота до сега ви е пречило да влезете в тази енергия на императрицата. Тук също така с императрицата, тъй като императрицата е креативност, нещо човек да роди, нещо човек да създаде. Разбира се, за някой от вас може да означава да ви се роди детенце или да забременеете, да получите такава новина, но за други от вас може да родите някаква идея, някакъв проект. Също така тук картите ви подсказват да бъдете отворени за получаване на подкрепа, за получаване на любов. Като цяло женската енергия, това е енергията на получаване. Така че тук урокът, който учите, е да се научите да получавате и също така да се научите да живеете в усещане за изобилие. Да цените себе си повече и да цените всичко, което имате. В следващите 30 дни вие ще се чувствате заобиколени от ресурси, възможности и взаимоотношения, които могат да ви помогнат да растете и да просперирате. Имайте предвид, че тук четворка чаши може да показва при някой от вас, че вие ще се почувствате емоционално изцедени и може би някой от вас ще са незаинтересовани от това, което ви се предлага. Възможно е да сте загубили връзка с собствените си желания и нужди
или да чувствате, че не можете да се свържете с света около вас. Точно за това тук картите ви предлагат, че вие трябва да направите крачка назад и да помислите върху живота си. Слушайте се в себе си и обръщайте внимание на чувствата си, на интуицията си, на това, което чувствате отвътре. Запитайте се какви са вашите истински желания и страсти. Така че тук хубавото нещо, което предстои в живота ви, може да е именно свързано с това вие да почувствате и да усетите кои са истинските ви желания и страсти. Какво ви кара да се чувствате живи и пълноценни? Императрицата ви насърчава да бъдете отворени за получаване на грижите и изобилието, които ви заобикалят. В следващите 30 дни вие ще работите по това отново да се свържете с женската си страна, с женската си енергия. Възможно е в миналото да ви е било по-трудно да се свържете с своята женска страна, а сега причините при всеки ще са различни, но определено в следващите 30 дни вие отново ще се почувствате жена, отново ще се почувствате, че сте свързани със своята женска енергия. Тук също така посланието за тези от вас, които много работят и не си дават време за почивка, именно да намерите и време за почивка, време за себе си, време да презаредите енергията си. Императрицата представлява силата на грижата за себе си и ви насърчава да си починете от изискванията на ежедневието и да се свържете с вътрешното си аз. При други от вас също така ще има творческо изразяване, особено ако ви имате някакво хоби, което е по-творческо насочено, може отново да се върнете към някакво ваше старо хоби, или ако отдавна не сте се занимавали с нещо креативно, в следващите 30 дни ще се чувствате много по-креативно насочени, по-творчески насочени, ще искате да творите, да създавате. Също така може да работите върху външния си вид, да подобрявате външния си вид, да си правите грижа за красота, разкрасителни процедури, за да се почувствате отново жена, да се свържете отново с женската си енергия. В следващите 30 дни може да очаквате един период на плодородно начало и ново начинание. Тъй като, както казах, с карта на императрицата, да, може да означава бременност и раждане на дете, но като цяло не е само свързано с раждане на дете, а раждане на нещо ново в живота. Така че очаквайте период на плодородно начало и някакво ново начинание. Също така някои от вас ще се фокусират много повече върху финансовото ви състояние. Тук за вас се открива един потенциал за растеж и просперитет в нови и вече съществуващи начинания. Определено тук ще бъдете насочени към изобилието, ще бъдете насочени към финансовата сигурност и, както казах, тук пред вас се открива един голям потенциал за растеж, за развитие в живота на всяко едно ниво. В следващите 30 дни вие ще искате да създадете един много по-устойчив и успешен живот, който е основан в материалния свят, в физическия свят. Ще имате солидна основа за постигане на успех в областта на финансите, кариерата или творческите ви начинания. Особено за тези от вас, които сте по-креативно насочени, ще се чувствате много по-амбициозни, ще сте готови на упорита работа и решителност да постигнете това, което искате. В следващите 30 дни очаквайте повишен растеж и стабилност в живота ви. Ще прегърнете вашата креативност и ще бъдете готови да работите упорито, за да постигнете целите си, посрещайки предизвикателствата и препятствията с решителен дух. Така че тук ви очакват наистина
възможности, потенциал за растеж, потенциал за развитие. Като при някой от вас наистина ще бъде изцяло в материалната, финансовата сфера. Това, което може да очаквате, е материален просперитет. Тук картите ви съветват да използвате своята креативност и да се посветите на нови и вече съществуващи начинания с повече решителност, упорит труд и постоянство. Вие ще имате възможността да създадете една солидна основа за успех и сигурност във вашите финансови, кариерни и творчески начинания. Всичко това ще доведе до едно насочване по пътя ви към самоосъзнаване и просветление. Така че тук наистина виждам много хубава енергия. Ще изтегля още няколко карти да видим за избор номер 1. За всички, които са направили този избор. Какво хубаво предстои в живота ви в следващите 30 дни. Така да видим. Ето, аз ви казах, тук картите потвърждават това, което вече ни излезе като информация. Имаме шестица жезли, което е картата на победителя, на успеха, на просперитета, и имаме девятка пентакли, което отново ни говори за едно усещане за пълнота, за просперитет, за растеж. Виждаме и тук тази жена как е отворила една книга. И тук определено вие учите нещо, развивате се, придобивате някакви нови знания и умения. Така че тук определено ще се чувствате успешни с всичко, което се заемете. Картите обаче ви съветват да бъдете по-упорити, по-решителни и по-постоянни. И да, ще имате успех. Каквото и да захванете, ще имате огромен успех. Ще бъдете в тази енергия на победителя. Потвърждава ни си, че вие учите уроци в момента. Вие учите уроци в момента, които ще помогнат за вашето по-нататъчно развитие в живота. И като хора, и като личности, и като души. Във всеки един аспект от живота учите уроци, които в момента ще ви помогнат за вашето развитие, за вашия растеж. Учите се да цените себе си повече, да вярвате в себе си повече и да постигате целите си с решимост. Това, което ви предстои, хубавите събития, които ви предстоят в следващите 30 дни, са свързани с темите за успех, признание и самодостатъчност. Вие ще се научите да бъдете самодостатъчни, което е много хубава енергия. Вашата упорита работа и усилия ще бъдат изплатени и вие ще се чувствате горди от постиженията си. Разбира се, това е за тези от вас, които вече са започнали нещо, а за други от вас тепърва ще стартирате нещо ново в живота, което в последствие в бъдеще ще доведе до резултати, от които вие ще се гордеете, от които вие ще изпитвате успех, признание и самодостатъчност в живота си. Също така ще се чувствате в една позиция на финансова стабилност и ще се наслаждавате на изобилието и удоволствията, които идват с това. Ами, това наистина е една прекрасна енергия. Пожелавам на всеки от вас да се научи да цени себе си, да се научи да изразява своята креативност, да постига целите си с упоритост и решителност и да се радвате на изобилието в живота ви. Сега ще ви изтегля и едни оракулски карти.
Ето от тези карти ще ви изтегля. Да видим какво още трябва да знаете относно това какви хубави събития предстоят в живота ви в следващите 30 дни. И да видим картата, която се падна. Тук имаме бяла светлина. Сега ще отворя книжката, за да видя точно какво означава. Но това, което по картата, само гледайки ми говори, е, че тук става въпрос за някакво ново начало, за пробуждане, за просветление. Сега ще видя и в книжката какво точно е описанието на тази карта. Тук в книжката е написано, че Вселената ви подкрепя, че Вселената ви обгражда с светлина. Да не забравяте да се чувствате подкрепени и обичани от Вселената, да усещате подкрепата на Вселената, на вселенската енергия. Също така е написано, че когато например се чувствате обезверени, неспокойни поради някаква причина, то вие да се доверите на Вселената и да поискате помощ от Вселената, да знаете, че тя винаги ви подкрепя, винаги е до вас. Също така тук е написано да работите върху това вие да бъдете във високите вибрации. Да не си позволявате някакви негативни мисли и чувства да ви сломяват, а да се развивате, да сте щастливи, да работите повече върху високите вибрации. Добре, и това беше прочита за избор номер 1. Благодаря на всички вас, които гледате. Ето така ви показвам картата, ако усетите някакво послание. Аз определено виждам тук все едно като някакво пробуждане, просветление, готови сте за обновление, сякаш сваляте примерно старата дреха и сте готови за нещо ново. Така го усещам. Отивате към светлината, към едно по-светло бъдеще за вас, към възможности за растеж и просперитет. Благодаря на всички вас, които гледате, благодаря на картите и висшите сили за съдействието. Започвам сега и с избор номер 2. Всички, които си избрахте ето тези карти. Да видим сега и за вас за избор номер 2. Какви хубави събития предстоят в живота ви в следващите 30 дни? Какви хубави събития предстоят в живота ви в следващите 30 дни? Добре, да видим. Така, това, което първо така виждам и усещам, е, че тук имаме все пак една кралица на мечовете, един император и имаме също така четворка на жезлите. Това, което се вижда от картите е, че за някой от вас в следващите 30 дни вие може да се съберете с човек, когото обичате, съответно мъж и жена, които сте в двойка и да празнувате заедно. Може да празнувате някакъв ваш празник, може да отидете някъде на празник заедно, може да отидете някъде на почивка или просто ако сте имали някакво разделение, да кажем, съберете, да сте много щастливи от този факт. За други от вас, които са си във връзка, може с половинката ви да празнувате нещо заедно. А за други от вас няма да става въпрос за любов, а ще става въпрос за това вие да се чувствате по-уверени в себе си, да се научите да поставяте граници. Тук и с кралицата виждате как тя е вдигнала меча. Това е жена, която
умее да поставя граници между себе си и другите. И по същия начин император, вижте той как е вдигнал тук своя жезъл, и той умее да поставя граници между себе си и другите. Така че тук някои от вас може би ще се учат именно на това в следващите 30 дни, да поставяте повече граници между себе си и другите, здравословни граници, разбира се, да сте по-уверени в себе си, в своите начинания, може би да подхождате по-логично, а не винаги емоционално. И това нещо ще доведе така до това вие да се наслаждавате на живота, да празнувате живота. За някои от вас тук могат да предстоят някакви празници, събиране с приятели, събиране с група от хора, които са ви така на сърце. Така че тук основно виждам два варианта. Или ще срещнете човек, с когото да бъдете заедно, или ако вече сте във връзка съответно с вашата половинка, с вашия партньор, може да празнувате, да отидете някъде заедно, и това, разбира се, да ви донесе така усещане за щастие, за удовлетвореност от живота. Но при други хора това показва, че вие ще влезете в своята лидерска позиция, лидерска енергия, и ще имате също така повече яснота на мисълта. Тук също така картите ви подсказват, че вие трябва да поемете отговорността за живота си и да вземете важни решения, основани на логиката и на разума. Така че тук от гледна точка на това какви хубави събития ви предстоят, възможно е вие да вземете някакво много важно решение в живота, което трябва да е основано на логиката и разума. И това ще ви донесе в крайна сметка много щастие, удовлетворение, усещане за изобилие, усещане за просперитет. Императорът носи енергията на властта и стабилността, докато кралицата на мечовете носи енергията на независимата мисъл и лидерството също така. Така че тук с кралица на мечовете и императорът имаме много лидерска енергия. Така че ще бъдете уверени в себе си, ще умеете да бъдете дисциплинирани и структурирани. Ще проявите силен интелект и способност за вземане на ясни и решителни решения. И както споменах вече, също така това може да означава и необходимост от установяване на граници и задаване на ясни очаквания във вашите взаимоотношения. Във вашата работа и живот. Така че ако до сега не сте се научили да поставяте ясни граници и да задавате ясни очаквания във вашите взаимоотношения в работата и живота, това е нещо, което ви предстои в следващите 30 дни. Вие ще се почувствате много по-силни и способни да поемете контрол над живота си и да вземете важни решения, които ще доведат до успех и стабилност във вашия живот. Особено ако тук някой от вас сте си дали властта на човек, който е много властен, но сте оставили живота си в негови ръце. Това може да е партньор, може да е родител, може да е шефа на работа. Ако сте си дали властта за вашия живот на някой друг, тази власт трябва да си я приберете обратно към себе си, да се научите да поемате отговорност и да поставяте ясни граници, да отстоявате себе си и да разберете, че вие носите отговорност за вашия си живот. И това нещо, когато го разберете и го активирате и го проявявате, тогава ще стигнете до това усещане за щастие, за празника, за успех в живота. А за други от вас, както казах, може и да ви предстоят събирания с приятели, ходене по почивки, фестивали, събиране с група от хора с общи интереси. За някои от вас може и такива събития да ви предстоят. И тези събития определено ще ви направят щастливи. Някой от вас също така може да получите някакво признание или похвала за вашата упорита работа.
и съответно вие да решите да празнувате. Например, получавате повишение на работното си място, получавате такава новина за повишение на работното си място и вие решавате това нещо да се съберете с приятели или роднини и да го отпразнувате. За някои от вас може и това да предстои като събитие, някаква новина с цел признание на вашата сила, на вашето лидерство и това да доведе до желанието вие да празнувате, да отпразнувате победата един вид. Също така, ако някои от вас ръководят екип, тук именно това, което се подсказва от картите е, че в следващите 30 дни вие ще се чувствате способни да поемете отговорност за ситуация в ръководения от вас екип. Ще се умеете като лидер да създадете хармония в рамките на групата. Ще се умеете да бъдете авторитет в работата и във вашия екип. Също така тук картите ви казват да създадете една стабилна основа в личния и професионалния си живот и чак след това да отпразнувате постиженията си. Тоест тук картите ви казват, ако вие сте такъв човек, който много иска, нали, да празнува, да се забавлява, но не сте си свършили работата, картите ви казват първо да си свършите работата и след това вече може да го отпразнувате. Добре, да видим дали има още нещо за вас като информация. Да видим за избор номер 2. Какво хубаво предстои в живота ви в следващите 30 дни? Картите ни потвърждават това, което вече излезе като информация. Определено на вас ви предстои вземане на някакво много важно решение за вашия живот. Тук видяхме това нещо и с кралица на мечовете, с императорът. На вас ви предстои вземане на някакво важно решение, като, както казах, тук трябва да проявите достатъчно чиста мисъл, яснота на мисълта, за да вземете някакво важно решение в живота. Може би ще имате някакво известно колебание, но тук с рицар на жезлите би трябвало, нали, в крайна сметка да го направите този избор, да вземете някакво важно решение, което най-вероятно ще бъде свързано с вашия личен успех в живота. Може да е в кариера, може да е в лични отношения. Това вземане на решение определено ще изисква от вас да бъдете решителни, уверени и смели. Рицарят на жезлите показва, че вие сте готови да предприемете действие и че сте готови да преследвате страстите си. Но двойката жезли от друга страна пък показват, че все пак трябва внимателно да обмислите възможностите си преди да предприемете действие. Да оцените ситуацията си, да претеглите възможностите си и след това да действате. Трябва също така да сте готови да работите с другите, за да постигнете целите си. Тук определено може би има някаква работа в екип, работа с други хора. И тук картите ви казват да бъдете отворени за нови възможности, които идват по пътя ви. И като заключение, тук най-важното, което смятам, че е добре да чуете, е именно да поемете повече отговорност за живота си и за преследване на вашите страсти. Да бъдете с повече ясна мисъл, да имате някаква яснота какво точно искате да постигнете и как точно да превърнете мечтите си в реалност. Ще изтегля сега и от тези оракулски карти. Да видим за избор номер 2 какво още трябва да знаете
относно това какви хубави събития предстоят в живота ви в следващите 30 дни за избор номер 2. Вау, картата на Феникса, да се възродите от пепелта, може би минавате през някаква трансформация, през някаква трудност, но вие ще се справите с тази трудност, ще вземете тези важни решения в живота ви и ще успеете да се справите и да полетите отново. Сега ще погледна и в книжката какво повече пише за тази карта. Това, което пише е, че сега е твоето време да се въздигнеш и да започнеш отново. Ако вие сте се опитвали да направите нещо, но съответно нещо ви е сломило, нещо не се е получило както трябва, вие сте готови да започнете отново, да започнете от начало. Без значение какви предизвикателства сте преживели в миналото, те сега са зад вас и вие трябва да се издигнете над тях. Фениксът представлява регенерация и ново начало. Да се издигнете над това, което ви е държало и ви е дърпало назад в миналото и да се отворите за едно ново начало във вашия живот. Пише, че Фениксът ви напомня, че вие имате способността да бъдете силни и успешни, без значение пред какви предизвикателства се изправяте. Да, определено тук с Феникса това е много мощна енергия. Вие може да бъдете много силни, много успешни хора. Тук и с Император. Императорът е изключително силен, властен, той е владетел. Така че тук определено вие имате тази способност, тази сила да бъдете невероятно силни и успешни хора. Това беше и за избор номер 2. Благодаря на всички вас, които гледате. Благодаря и на картите и висшите сили за съдействието.